Точно това си говорих тук и с представителите на Европейската инвестиционна банка, че хубаво, че те отвориха офис в София и това ще даде възможност на много фирми да контактуват директно банката и да се възползват от тази възможност, която се дава на всяка една читава фирма в България по плана Юнкер да получат финансиране. Така че всеки, който има хубав проект и може да отговори на критериите на банката, които са така доста, условията са доста облегчени спрямо стандартното банково финансиране, и би имал шанс да получи такова финансиране. Ние сме една много успешна компания и общо взето сме доста охажвани от абсолютно всички банки. Ние сме един клас А клиент и всеки би се радвал да финансира нашите проекти и смятам, че постигнахме нещо много добро и за банката, и за нас като условия, параметри, договор, и проектът наистина е впечатляващ. Надявам се, че тук след около година, когато ви поканим на откриването, ще се съгласите с моите думи. Ние вече строиме в Пещера от около месец и така с много сериозни темпове се развива строителството. За сега използваме наши собствени средства. Става дума за голям завод за биотехнологии. Не говорим за химия, говорим за биотехнологии с доста инвестиции в развойната дейност в така нареченото R&D, който ще удвои капацитета на завода в Пещера и продукцията ще бъде насочена на 99%, ако не кажа и на 100% за износ, за пазари, които ние вече сме се доказали като водеща ветеринарно-медицинска компания. Част от средствата ще бъдат използвани за изграждането в Разград на голям завод за ваксини, което проектиране в момента върви. Така че става дума за модерни технологии, за специалисти, които ще бъдат назначени с доста над средното за страната за плащане, защото става дума за биолози, специалисти в ветеринарната медицина, хора с така доста знания и възможности. Лекарства и технологии във ветеринарната? Лекарства и ваксини. И хранителни добавки, което включва ензими, пробиотици и други хранителни добавки. Колко души се очакват допълнително да бъдат наети като бройка? Около 210 човека ще бъдат специалистите. Сега не мога да взема отношение, нали, по броя на охранителите и съпътстващите производства и ангажимента на много фирми, които ще бъдат под доставчици на тези предприятия. Да, ние съвсем наскоро подписахме, фактически договор е в сила от 1 януари. Купихме завод за ваксини в Щатите и бизнес с ветеринарни продукти за говедовъдството, което допълнително ще увеличи нашето присъствие на американския пазар. Завода за ваксини заедно с R&D центъра, който закупихме, ще даде възможност да разработим доста нови ваксини за, на първо време за американския пазар и в последствие за пазарите на Хюбе Фарма по останалата част на света. Не, българите имат и не стигат за България, така че на нас ни трябва специалисти тук. Ние трябва да развиваме нашата родна икономика. Там има достатъчно американски специалисти, които работят в тези заводи. Говори се, че съдобите за протести против цените на тока, вярно ли? Това се обърнете към АОБР, те могат да коментират, аз не мога да коментирам на този етап, тъй като не съм запознат с детайли. 100 милиона евро получаваме по плана Юнкер. Общо проектът ще надхвърли 150 милиона евро за двата завода. Точно в момента не мога да ви дам пропорцията. Ако имате необходимост от информация, изпълнителен директор на БИОВЕТ е там зад мен, той ще ви каже точно, но предполагам, че някъде около 80% ще се финансират в завода в Пещера и около 20-25% ще бъдат в от тази инвестиция в Разград, като пак казвам, инвестицията ще надхвърли 150 милиона евро.